Този поздрав е направен Валјо за неговата любима Лила, като иска да каже, че много я обича. Момичета, не му пишете, Валјо не търси принцеси, щото вече си има Лила. Шефката, ако много настоявате, ще получите блокиране и малко депресия за спомен, докато другите търсят внимание. Валјо се прибира при Лила. Шефката, Валјо не е курвар по принцип, щото обича удовлюбено жена си много. Но ако се наложи, Лила ще му даде разрешение за 2 дена филми и ще ви спре банкомата. Той вече си има Лила. Шефката, ако някоя много настоя, най-много да получи малко внимание и после потребителят не е намерен. Валјо не е курвар по принцип, щото обича удовлюбено жена си много. Но ако се наложи, Лила ще му даде разрешение за 2 дена филми и ще ви спре банкомата. Валјо е боса на угърчин, всяка майка такъв тарикат не ражда. Лила го държи спокойно, а другите ги държи на сини блокове. душман ги як ровела, ровела. Манчти оле, те пераве, Душман ги як ровела, ровела. Валјо с наште тересена. Словарите си лаят, ама Валјо и Лила не спират. кервана си върви, а слабите остава да гледат. Валјо не е курвар по принцип, щото обича удовлюбено жена си много. Но ако се наложи, Лила ще му даде разрешение за 2 дена филми и ще ви спре банкомата.